Ако си бременна, запази си това видео. Ето 5 супер храни, полезни по време на бременност за теб и бебето. Номер 1 – яйчица. Яйцата са супер полезни, не само по време на бременност, но и като цяло, защото съдържат холин, а пък холина е много полезен за развитието на мозъка на бебето. Така че смело на яйцата, но не забравяйте добра термична обработка, да са добре сварени или изпържени. Номер 2 – мазна рибка. Сьомга, херинга, сардини, те са богати на омега-3, което пък масни киселини, които пък са много важни за развитието на нервната система на бебето. Но пак не забравяйте много добра термична обработка на рибата. Моето любимо номер 3 – формичките. Формите са страхотни, не само, че са сладички, е добро сладко, което можем да си позволим по време на бременността, но са богати на фибри, помагат при запек, също така са богати на магнезии и калий и освен това дават естествена енергия, така че са много подходящи при силна умора. Не да прекаляваме, нали, но go for it. Номер 4. Киселото мляко и кефира. Те, освен че подобряват чревната флора, подпомагат усвояването на хранителни вещества и има бонус калций и протеинче. И номер 5, но в никакъв случай не на последно място, е авокадото, което е страхотна супер храна, съдържа мононуцитени мазнини, които са много важни за развитието на нервната система и мозъка на бебето, са много богати на калий, повече от банана, също така на фолати, които пък намаляват риска от дефекти на нервната система на бебето, така че авокадото е страхотна супер храна, задължително я вкарайте в менюто си. Ако искате повече съвети от мен като нутриционист, последвайте ме или ми пишете в коментарите какво още ще ви е интересно да ви споделя. А също на мен ще ми е интересно дали обичате някои от тези храни и колко често си хапвате.